Донев припомни, че през последните месеци са извършени две проверки, организирани от Европейската комисия по инициатива на България и Румъния, които са завършили с положителни за страната ни доклади. В допълнение от посолството на Австрия в София направиха проверка също положителна, а резултатите от тези проверки категорично показаха, че България покрива всички критерии за членство в Шенген. За съжаление, нидерландската страна избра да не участва в тези проверки. Също така, въпреки че върховенството на закона формално не е част от шенгенските критерии, във връзка с загрижеността, изразявана от някои държави членки по отношение на гарантирането на върховенството на закона в България, следва да се напомни, че още през 2019 година Европейската комисия излезе с ясно становище, че България е покрила 6 основни критерия по механизма за сътрудничество и проверка и не се налага изготвянето на нови доклади, тъй като условията за отпадане на този мониторинг са изпълнени. Независимо от това, по инициатива на България от страна на Европейската комисия бе направена допълнителна оценка съобразно критериите на механизма за сътрудничество и проверка. В резултат Европейската комисия потвърди положителното си становище, което бе изложено в нейна комуникация, разпространена до всички държави членки. Министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев бе категоричен, че в оставащите 3 дни трябва да сме изключително прецизни. А всъщност основните възражения на Нидерландия не са свързани с охраната на границите, а с прилагането на CVM механизма, който отпадна за България през 2019 година. Нидерландия очаква доклад, какъвто не може да получи. Спорно е дали една такава позиция на практика не обезмисля нормите, върху които се гради Европейския съюз и органите и институциите на Европейския съюз. Благодаря ви. Изразените резерви от премиера на Нидерландия са не само неубедителни, но и противоречат на решенията на всички държави членки на становището на Европейския парламент. Стана ясно още след срещата на премиера с тримата ресорни министри.